Сега ще ти кажа каква е причината да нямаш плочки на корем. И не, тя не е защото ядеш много. Един на всеки 5 души има синдром на раздразненото дебело черво или IBS. Той идва с подуване, запек, диария, газове и супер много дискомфорт. А много хора с IBS всъщност имат пропускливи черва, което означава, че чревната ти стена изпуска токсини директно в кръвта. Това от своя страна пък води до възпаления, срив в имунната система, хормонален дисбаланс и подуване в корема. Решението е Bactology Colongic. Това е пробиотик, който съдържа цели 5 щама пробиотични бактерии, пчелно млечице, коластра, възстановява чревната бариера, засилва имунната защита и облегчава симптомите на IBS. Със сигурност не е нужно да имате всички тези симптоми, за да си направите профилактика, да си вземете пробиотици и да намалите риска да се стигне до там. Затова отивайте на bulgarbiotic.bg и си взимайте пробиотици с промокод ALEX10 за 10% отстъпка. Едно малко допълнение. Всички знаем, че за да сме здрави трябва да се движим и да не ядем бокуци. Но стреса и липсата на сън също могат да доведат до всички тези проблеми. Така че грижете се за здравето си.